Здравейте! Предлагам ето този пасивен предусилвател, регулатор на сигнал, стерео, който е особено подходящ както за апаратура с връзки с чинчове, така и с XLR балансирана конекция на свързване, така че може да се ползва еднакво успешно както на стандартни източници осцилатори, така и на балансирани такива. Дори могат да се правят комбинации. Изработен от масивен лят алуминий. Абсолютно всичко е алуминий. Копчета, кутия, емблема, крачета. С конектори Neotric. Изцяло всичките. Можете да избирате както от вход-изход чинчове, така от вход чинчове, изходи, балансирани XLR, входове XLR, изходи XLR, входове XLR, изходи чинчове. Четирите варианта. В първия вариант XLR to XLR имате реална балансирана схема на регулация. Потенциометърът е ALPS 4 по 20 кОм. Регулира в реална балансирана схема XLR входовете към XLR изходите. Можете да правите и комбинации, както споменах, от XLR към чинчове, от чинчове към XLR, от чинчове към чинчове, XLR. В формата на това, когато ползвате от едните към другите, XLR към чинчове, имате семибалансен схема. Устройството е чисто ново. Няма нужда от захранване. Както виждате, няма конектор за захранване. Работи абсолютно автономно. Това са бутоните, с които управлявате изхода какъв да бъде, входа какъв да бъде, и по този начин правите необходимата връзка за вашата апаратура. Надписите са издълбани в метала, лазерни надписи, вечни. Монолитна изработка. Звукът е много естествен и много приятен. Ако имате въпроси, потърсете ме. Хубав ден!